Сега не е случило се пеенето. Браво! Времето тик-так. Добре. Сега подготвила съм ви малка изненада и надявам се да ви е интересно. Надявам се да се справим, защото все пак е техника и се допускат грешки. Ако искаш направо ще спрем звука, за да могат да ме чуват и да. Добре. Сега. Предния път, като идвах, беше, мисля, че преди около година. Дядо ми върви на това хубаво време, мартенско, и поръча си действително днес да е слънчево, да е топло, да не вали, да не е студено и времето ме послуша. Поръчах си днес да дойдат доста хора и да е хубаво. И явно и това ми се е случило. Сега остава да ви благоразположа, да ви разкажа нещо хубаво. Надявам се да се случи. Приготвила съм малка изненада, едно импровизирано пътуване с машина на времето. Да, тя е измислена, но знам, че такава машина вече съществува. И хора, разбира се, разполагащи с голяма власт, са смогнали да пътуват и напред към бъдещето, и назад към миналото. Ако стане реалност за обикновени хора тая машина като мене, сигурно ще съм една от първите, които ще се присъединят към този вид пътуване. И бих отишла хем в миналото, за да разбуля тайни, които в момента са непознати, така и до бъдещето, за да видя какво се случва в България с българите. Разбира се, после ще се върнат, за да разкажа под формата на приказки, на разкази. Но, тъй като сега не е възможно, затова ви предлагам едно вълнуващо пътуване с машина, измислена. Ще ви заведа на няколко места в миналото на България, различни места, с различни персонажи, ще ви запозная, различни истории ще ви разкажа. Надявам се да научите нещо ново и да ви е приятно. Не ви трябва билет, не ви трябва куфар и гарантирам, че секундите ще станат векове, а пък вековете секунди. Ще спирам на моменти, ще оставя машината на пауза, за да мога да ви разказвам нещо типично за мястото и за епохата. Сега, казвам на машината да ни отведе и първото място, на което тя ни води, е Боянската църква. Стара София, 1259 година. По това време, през средновековието, там владетел в Стара София е бил Севастократор Калуян и неговата съпруга, хубавата Десислава, които виждате в момента пред вас. И да, редят се няколко от стенописите, изпълващи иначе малката, но прекрасна Боянска църква. Има ли там тук хора, които са били в църквата? Не. Добре. Сега ще ви заинтригувам и ще идете. Сега оставям точно тук на пауза.
Вижда се владетеля Калоян, Севастократора, до него хубавата Десислава, магнетична, и бих казала, че до толкова е била еталон на женска красота, че в миналото, не толкова далечното минало, беше изобразявана на банкноти от 20 лева. Може би си спомняте. Тези, които са мои набори, малко по-бледнички. В ръцете си владетелят държи едно малено копие на църква, Боянската църква. Пълнилна църква, с която разполагал, и тя била с грубо измазани стени. Много искал владетелят Калоян тя да бъде превърната в истинско съкровище, истинско съвършенство, и съответно е решил да покани най-талантливия за времето си художник, който да изпише стените й. Разучил, разпитал и разбрал, че най-талантлив за времето си е Василий Зограф от село Слобоноша, Серско, тогава в пределите на Стара България. И да, това се случило през далечната 1259 година. По това време Да Винчи и Микеланджело още не били родени. Обаче в Серско вече се бил родил един талантлив Зограф, Василий. Като повечето хора талантливи, и той един горд самотник, работил усърдно, неуморно, докато молбата за неговата дарба не станала по-голяма от сянката му и не тръгнала по пътищата. И тая точно молба стигнала до ушите на Севастократор Калоян, който виждате пред вас. Изпратил той пратеници до майстора, за да го поканят съответно в Стара София и да му отправят задача. И не минало много време, пратениците се завърнали заедно с Василий и неговите двама помощника Гълъб и Димитър. Изправил се майсторът Зограф Василий пред владетеля Калоян и дошъл ред да чуе задачата си. Калоян обаче, но не както до тогава, по канон, по закон, така че всяко едно изображение да изглежда сиво, бледо, почти мъртвешки, а точно обратното. Трябвало майсторът да рисува така, че колкото и години да минат, колкото и прак да насвои времето, влезе ли човек в малката църква, да остане възхитен. Всеки образ на стената почти да му проговори, да излъчва светлина. И тъй като това още не било правено, владетелят дълбоко се съмнявал, че майсторът ще приеме подобна задача. Но ето, Василий не се боял от трудностите, замислил се точно за 2 секунди и след малко казал твърдо да. Приел задачата, разбъркал се главичките, прекръстил се и започнал да се труди, да рисува неуморно, заедно със своите двама помощника Гълъб и Димитър. Рисувал с голяма дарба, с голям трепет, с голямо вълнение, и край него се сменяли слънцето и месечината. И тъй, докато градил по стените стремежа си към съвършенство и красота. Дошъл ред владетелят Калоян да оцени работата на майстора. Но пропуснам да кажа, че още докато се базарял и докато му казвал задачата, споменал следното. Ако останал доволен от работата му, от свършеното, на майстора му се полагала една голяма торба с жълтици. Ако ли не е наказание, защото щял да опустоши стените и след него някой друг трябва да върши същата работа. Така, дошъл момента, в който цялата църква била изписана по възхитителен начин. Влязал Севастократорът и много бавно обхождал стените. Оглеждал всеки образ и може би си казвате, търсил е недостатък на работата на майстора, само и само да не даде оная прословута торба за жълтици. Не. Просто Калоян искал всичко да е съвършено, да е изящно и неговата църква да остане като едно малко бижу, малко съкровище за нас, идните поколения. И да, колкото е внимателно да отглеждал, недостатък му не открил.
останал предоволен и преценил, че майсторът заслужава наградата си. Донесли слугите голямата торба с жълтици, но тук иде уред владетелят Калоян да остане изненадан, защото в момента, в който слугите поднесли торбата с жълтици на майстора Василий, той помолил торбата да бъде развързана. Жълтиците да бъдат пръснати на два големи купа и единият куп жълтици да бъдат поделени между неговите двама помощника Гълъб и Димитър, които също така неуморно се трудили рамо до рамо с него. А другият куп, по-големият, който по право се полага на най-заслужилия, на майстора, всъщност Василий отказал и своите жълтички. Поискал да тръгнат слугите на Калоян из цяла Стара София и да дадат по жълтичка на хората, носили камък и вода, градили Боянската църква. Да, техните имена, техните лица са изтрити от времето, но без техните две ръце, църквата нямаше да е това, което можем да видим днес. Калоян уважил това решение и да раздаде жълтичките на майстора на обикновените хора. Все пак, владетелят не изпратил с празна торбичка майстора, напълнил умоят на сбогуване с дарове. То нови дрехи, то сладки круши, нови обуща. Но бих казала, че Василий, майсторът, се тръгнал от Стара София с нещо много по-ценно и от какъвто и да било дар, и от злато, и от сребро. И веднага казвам какво отнесло със себе си. Докато рисувал хубавата владетелка Десислава, Василий, онзи горд самотник, точно той, същия, се влюбил, обикнал с цялото си сърце и душа и не знаел как да постъпи. Тръгнал си, отнасяйки от Стара София, огромна любов в гърдите си. И да, от това старо време, този наречен 13 век е останала една легенда за тайна любов между красива владетелка и талантлив художник. Сега, аз ще ви питам следното. Как мислите, дали може да е вярно? Дали има поне едно зрънце истина тая легенда и двамата дали са се обичали? Със сигурност, въпреки че не го виждате, е бил красив. Да или не? Как мислите? Да. Да. Сега. За пръв поглед, да, невъзможна любов е. Има класови различия, тя владетелка, селостократовка, той обикновен мъж, макар и красив, талантлив. Посетял мъжа, той е ген. Да, на сърцето не признава такива правила, не признава закона и то токи по свой си начин и си иска своето. Обичали са се и в подкрепа на това аз също влязах в малката църква и се застоях пред образа на хубавата Десислава. Щеше ми се тя така лекичко от стената да ми прошушне тайната си, но тя дискретно замълча. Обаче в ъгълчетата на усмивката й, на устните й се четеше тая нейна тайна. Тайната на сърцето й. Аз обаче, търсейки още доказателства в подкрепа на тая любов, първо сравних хубавата Десислава с стоящата срещу нея царица Ирина Ласкарина и по красота, по царственост победи Десислава. После я съпоставих с стоящите в църквата образи на светци. И пак Десислава победи по светлина на образа. Именно като рисува нея, любимата жена, майсторът Василий е вграждал вълненията на сърцето си. Дали тя го е обичала? И сега ще разболя тайната, като ви прочета едно импровизирано писмо от Десислава до Василий. До боянския майстор. Все по жълтици до сега вървях, мнозина ми целуваха нозете.
Средец, най-първата болярка бях, но само ти докосна ми сърцето. Заспивах, а до мене Калояна, прегърнал ме с венчален пръстен, а в съня си виждах аз Бояна, как светва изпод ловките ти пръсти. Събуждах се, готова за молитва, с една надежда малка като лежни, и молех Бог в твоята палитра да пази любовта, макар и грешна. А после идва в църквата при тебе, на светлина от свеща ме рисуваш, и 100 пъти проклинах този жребий, но пак мълчах, с очите те целувах. Мълчеше, майсторе, но аз случайно разбрах, че багри правиш от цветя, откъснати за мене нощен тайно, с любов и нежност скрити от света. Усещах колко те болят ръцете и знаех, че рисуваш премълчаното, което доловил си на лицето ми, да вечно по стените да остане. Прости ми, все още по жълтици ходя, изгарят ме като жарава, а ти до царя ме изписа, до светиците. Помни, че те обичам и си слава. Дали те двамата, Васили и Десислава, ще се прелетят отново? Знае само времето. Силно се надявам да се случи и този път, втория път, да са обикновени мъж и жена, простички като хляба и виното, и да могат да изживеят любовта си по най-хубавия възможен начин. Аз обаче предлагам да ги оставим там, където са в 13 век, и да ви заведа на друго място, в друго време, да ви запозная с един млад хубавец. Казвам на машината да потегляме. Тя ни води от 13 век в 16, от Стара София отиваме на един мъничък български остров. Старото му име е Болшевик. Настоящото Света Анастасия. Някой ходил ли е там? Да. Чудесно. И какво има там? Има това, което да показва светлина на монасите. Има манастир, в който са живели и до днес също живеят монаси. И има още нещо интересно. Има съкровище, което е там някъде зародано и чака да бъде открито. Сега, казвам на нашата машина лекичко да спре. Ние сме на острова, 16 век, и въпреки, че няма да го видите, аз ще ви го нарисувам с думички и ще ви споделя нещо, което той има да каже. Той се казва също като острова Анастасия и като светицата, която пази острова. Тя пък е Света Анастасия, още и казват Пармаполития или билкарката, може би защото на острова лято сгирят доста билки. И аз, вероятно, това лято ще иде и ще си набера малко лайчица за хубав билков чай, като този, който в момента отпивате. Така, героят ми е Анастасия. Той е млад, висок, красив и носи тъмни дрехи. Той е монах. Живее в ето този манастир и може би се питате как пък млад, красив, че и монах? Ами ще ви кажа. Ето какво обаче иска той да сподели преди това. Аз съм Анастасия. Роден съм на острова. Не знам коя е майка ми, нито кой е баща ми. Огледали са ме монасите. Всичко, което имам, е пръстен с двуглав орел. Даде ми го отец Натанаил, когато навърших 11 години. Каза, че от майка ми. Това, което не ми принадлежи, е за прозорците на малката ми килия. Там са лодките, звездите и светът. Може би се питате, добре, кой е този Анастасия? Как се е озовал на острова и какъв ли е този родов пръстен, който носи на лявата си ръка? Да, моят не е, който се опитвам да ви покажа, моят не е с двуглав орел, не е владетелски пръстен печат, защото в моите вени не тече синя кръв. Да, обаче в вените на въпросният Анастасий тече. Той не е случайен човек. Да носиш такъв пръстен с двуглав орел е голяма привилегия.
привилегия достъпна за малцина. Двуглавият орел е бил символ и на византийската власт, и на руската, та дори на нашите царе през средните векове. Анастасий със сигурност е специален и във вените му тече знак на кръв. Но и той се пита, какво прави на този остров, какъв е този пръстен с двуглав орел, дето носи. Всичко това е част от една дълго пазена тайна, скрита в овала на пръстена. Пазител на тайната е всъщност игуменът Натанаил, или ако трябва да го нарека по друг начин, началника на монасите Натанаил, който отгледал Анастасий, пазил пръстена и който преценил, че в последните си предсмъртни минути все пак е добре да сподели тая тайна, да я разкрие поне на Анастасий. В последните си минути той поканил Анастасий в своята килия, тъмната, и сега ще влезем и ние лекичко, тихичко, ще се свием въглите, за да чуем историята на Анастасий. Изминали са цели 18 години, откакто една млада, красива жена съзнатно потекло била изпратена в заточение на този малък остров. 3 дни след като тя родила момченце, дошли хората на властния ти баща и откъснали детенцето от нея, от кръвта й. Може би се досещате, кое ли е това момченце? Ами детенцето е въпросният млад и красив монах Анастасий. Негов дядо е един много зъл, влиятелен, коварен човек. Този човек се казвал Кантакузин, бил реално съществуваща личност, бил зъл, коварен, много богат, разполагал с 2 двореца, единият от които в древно Анхиало, и съответно притежавал и солниците в Анхиало и бил наистина страшно богат. Зъл, коварен, интригант, издигал свайдал патриарси, имал 5 деца, 3 сина и 2 дъщери. Когато той е зъл човек, когото наричали Шейтаново, т.е. приятел на дявола, толкова бил зъл, когато той научил, че една от дъщерите му чака незаконно детенце, решил да скрие греха й, никой да не разбере и е изпратил в заточение на този малък остров, там при монасите. Те да се грижат за нея, а когато се родило внучето му, изпратил властните си хора, за да разделят майка от син за винаги. На дъщеря си казал, че детенцето е починало малко след като се е родил, за да не го търси, да не пита повече за него. А на монасите, които живели на острова, поръчал, заръчал, оставил им пари, да отгледат все пак неговата кръв, неговия внук, но по никакъв начин, никога да не допускат той да стигне до неговия дворец и до рода си съответно. Монасите изпълнили повелята на този зъл-владетел и да, действително отгледали младият Анастасий. Години по-късно той получил този пръстен и, както всички вие, и той така чу истината, тайната на произхода си. Той вече знаел коя му е майка, знаел и кой е дядо му. Бил го виждал няколко пъти на острова, знаел колко проклет човек е и се чудил как да постъпи от тук нататък. В ума му се въртяли въпрос след въпрос. И един от въпросите, който аз искам да ви задам е следния. Добре, той притежава доказателство, че не е случайен човек. Според вас, дали ще стигне до двореца на дядо си, ще му покаже този пръстен с двуглавия орел, ще му потърси сметка за стореното зло и ще претендира за всичко абсолютно, което му се полага по право, по кръв и по пръстен. Защото действително иде реч за огромно богатство. А той е наследник. Знам, възпитан от монаси, как ще претендира за богатство? Смирен човек. Ама не може Смирен човек. Ама все пак е вся права. Не за богатство, просто да кажа, че съществува на този човек, да. Вече да видим. Така, сега, дядо му бил наистина много зъл човек
И той преценил, че няма да ходи да му държи сметка, да се кара да се бие, има ли смисъл? Няма. Най-много да се навлече някоя беда. Решил, че животът ще го накаже. И така е станало. И по-късно след малко ще ви кажа как точно се случило. За богатство не претендира. Възпитан от монасите, свикнал на пост и молитва, съвсем скромно, смирен. Него богатство не го мами, но пък много искал да види майка си, тази, която му дава живот. Седнал след смъртта на този, който пазил пръстена и тайната, след смъртта на игумен Натанаил, взел неговото място, станал новият игумен и първото нещо, което решил да направи е следното. Седнал в една малка лодка, самичък, скрил в гънките на тъмните си дрехи пръстенът, за да не може никой случайно видял пръстена да го свърже с рода му, и стигнал до двореца на дядо си. Дядо му за радост в този момент отсъствал и младият Анастасий успял да влезе в градината на този дворец. Така отдалече в градината видял по-малкият си брат, вече законно роден. С него не успял да говори. За сметка на това му се предоставила възможност да поговори мъничко, да размени няколко думи с тази, която го носила до сърцето си. Когато се изправил пред майка си, не е нещо дълбоко трепно. Сигурно майчиното сърце опитвало да й подскаже, че тук пред нея е първородният и син. Дава съмнението, че пред нея е детето й, колкото бързо дошло, толкова си бързо изтръгнало. И не разбрал кой е. Той не показал нито пръстена, нито казал, че е син. Стигало му само да види очите и да чуе гласа и толкова. Преценил, че е по-правилно, по-редно да се върне там, където е отгледан. Върнал се на острова при събирателите си монасите и останал да живее в манастира. Сега, сигурно си мислите, ето приказката вече свърши, той видя майка си, разбра корените си, разбра кой му е дядо, значи няма какво друго да се изяснява, да. В привидно спокойни моменти обаче се намесва оная немирна, палава съдба, която много обича да изпраща изпитания на смелите хора. За да може, преодолявайки те изпитанията, да докажат, че са достойни за високото място, което им отрежда съдбата в живота. И едно такова изпитание е решила съдбата да прати на младият вече игумен Анастасий. Изпитанието, трудността се казва Зени, или в превод значи бижу и представлява пиратски кораб. Да, пиратски кораб. Видяхте съкровището, значи не би следвало да го чува и пиратския кораб. Пиратските набези, между другото, в миналото са били доста често явление по нашето Черноморие. И един такъв страшен кораб приближава бреговете на остров Света Анастасия. Главадарят на пиратите, главорезът, разполагал с тайна карта, оказваща точното място, където било заровено онова съкровище, което видяхте преди малко. И бил решен твърдо, без съкровище назад, да не се върне. Знае кой живее на острова, затова издава заповед долата на оръдията да са насочени право срещу манастира. Бил готов да срине всичко на пух и прах, само да вземе по-лесно съкровище. Само че през малкото си прозорче в този миг надзърнал младият и хубав Анастасий. Видял приближаващата се беда, видял черното пиратско знаме и излязъл най-напред. Да, той е бил най-млад от всички монаси. Но вече бил игумен, бил закрилник и на острова, и на монасите, и на манастира. Трябвало някак да се справи с бедата. Да, но трудна задача. Първо имаме числено превъзходство в полза на пиратите. После пиратите имат и оръжия. Значи, на Анастасий му трябва чудо. Да, той е обикновен човек, но пък знаел кой може да направи чудо. И в този миг отправил една гореща молитва към света Анастасия, пазителката на острова. И станало чудо. Събрали се всички градоносни облаци над острова. Разразила се гигантска морска буря с едни огромни вълни,
които потопили въпросния пиратски кораб и по-късно този същия кораб се вкаменил. Ако днес отидете там, ще можете да го видите близо до острова, като една голяма вкаменелост. Да, картата на съкровището е безвъзвратно изгубена, но то е още там. И може би тук в залата има някой смълчага, авантюрист, който ще иде и ще го намери. Вижда се кораба, да, като сме ходили там, се го виждаме. Той е някъде там сред скалите, обаче чака си реда, чака си човека и авантюриста. Но нашите тях, това са просто ники глади изобщо. Те са посветени на друг начин на живот, на Бога, на доброто, така че то се стои там някъде сред скалите. Има постройки, обособени. Тази са умръщени според точно така. Ресторант има. Няма ресторант. Това е... Не е какво голяма постройка, но на мънчето сякаш е. На втората постройка по-скоро. Втората и третата. Мънчката си има край. Мимече виква с нас. Не са запазили от всичко, но легендата се стои. Аз съм вярвам, какво е знамира. Сега ще кажа. Вече казах, че съдбата, че Анастасия оставила съдбата да го накаже и така и стана. И ето какво иска да каже финално Анастасия. Аз съм Анастасия. Роден съм на острова. Зимето бушуват ветрове, а от силния прибой скалите побеляват. Лете се бъдеш турци. И те като мен живеят с монасите, гледат портата на слънцето и вълните, които ваят малката ни вселена. Единственият, който знае тайната ми, е погребан. Ето тук има една в левия ъгъл, има една малка скаличка, която след малко като пусна машината, може би ще се види. Тя е малка скала под формата на гъбка, така се и нарича. И да, скалата, там е погребан този Натанаил, който е пазил и тайната и който е отгледал Анастасия. Скалата ще пази нощите на Натанаил и тайната, докато морето не я глътне. Някога имах дядо. Той е същия Кантакузин. Обесиха го пред двореца му заради предателство към султан Мурад III. Има ми брат. Вече аз е на острова. Аз изрекох брачната благословия. Една кръв сме, но он не ме познава. Имам и майка. Понякога я сънувам. Държи в ръцете си жито, ябълки и шепва пръст. Земя е. После става ангел с криле от цветя и изчезва завинаги. Аз, кръстеният на светицата, избрах да остана тук. Всичко, което имам, е пръстен с двуглав орел. Това, което не ми принадлежи, е за прозорците на малката ми килия. Там са лодките, звездите и света. Хареса ли ви историята? Да. Между другото, действителен факт, дядото точно пред двореца си е обесен. Ето как съдбата не прощава. От тук нататък животът на острова продължил в пост, молитва и смирение. А ние пътуваме още. До друго място, друго време и аз от острова ще ви заведа в Балкана, село Буйновци, 100-150 години преди наши дни. И въпреки, че сега е март и аз се чудя, според температурите ми се струва, то, че е април, то, че е май, ама представете си, че сега е жежко лято. Ние сме там сред Балкана, сред полето и сега много искам да ви запозная с брат и сестра. Братът няма да го видите, той е як балканджия, здрав, красив, казва се Йота Мечкодав. Мечкодав, защото е преборил, защото е убил мечка, а неговата сестричка, сега след малко ще я видим. Тя е нежна, красива, издава и се казва Раличка. Ралица. Ето е Ралица. И цветето след малко, на което е кръстена. Това е лилавкото, което расте по поляни, по нивя,
Ралица се казва. Сега, брат и сестра Йота Мечкодав и Ралица девойка. Двамата са останали сираци и смъртта на родителите им ги е сплотила. Помагат си. И братът Йота е на полето. Коси и чака сестра си Ралица да сготви да му занесе храна и да му помага в коситката. Сестра му, като повечето жени, тя две работи едновременно захванала, меси, пече хляб и пере. И в този момент тя, докато върши много неща едновременно, и в този момент влиза в приказката третият герой. Той се казва Узун. Узун чувак. Бил красив, напет, личен, най-красив. И много обичал той, напет Узун, да се полива от глава до пети, от изгреб до залез с един много тежък парфюм. Хубав бил парфюма, дал хара. Обличавал от всички други момци в селото, обаче този Узун, въпреки че е бил красив, ухажащ прекрасно, бил много самовлюбен и си казал, аз ще се оженя за най-хубавата в селото. И най-хубавата била Раличка. Опитал той да я спечели, но Раличка се страняла от него, не го харесва. И неговото ухание на парфюм не я точно и отблъсквало. Той обаче не се отказвал лесно и си скорил пътен план. Решил, докато брат е някъде далеко, той да използва случая и да я направи своя по най-грубия възможен начин. После се надява по силата на честта тя да приеме по-лесно да му стане жена. Те ще види. Издебнал от този моментът, когато брат Йота Мечкодав бил на полето да коси, отишъл и какво мислите? Първо разбил вратата, влязал вътре и направил Раличка своя. На тръгване опитал от печения вече хляб, който стоял на масата. И него отцапал, осквернил. И обещал да се върне и да я поиска за жена от брати. Казал и, че я обича и че ще я вземе. Тя нищо не отвърнала. Тя милата посрамена, не знаела на кой свят е, ни жива, ни умряла. Тръгнал си той доволен, предоволен, знаел си, че вече Раличка му е в кърпа вързана, ще му стане жена. Щастлив? Ухилен на ушите прибрал си. Раличка милата така и му отишла на полето да помага на брат си. А той, Йота Мечкодав, косил, чакал и косил, Ралица не иде. Бре, почнал брата да се притеснява нещо да ни се е случило. Да не е паднала нещо да се удари от дома. Тя да се прибира той, че да види какво се случва с милата му сестрица. И се прибира. И първото, което го посреща е една разбита врата. Второто, едно тежко ухание на парфюм. По това ухание братът веднага разбира кой е идвал. Само Узун се заливал целия с този парфюм. И той, братът, веднага узнал, че Узун е идвал дома му. Влиза вътре и заварва сестра си, не смее да го погледне в очите. Гледа към пода и мълчи. И пита я брат и Йота Мечкодав, защо не отшла на полето да му помага, да му занесе храна? Кой е идвал? Кой е разбил тази врата? Тя всичко това разказва. От игла до конец спестява само едно нещо. Името на злосторника. Но на брата име за какво му е? Той името го знае вече по парфюма. Знае, че тук е идвал Узун, красивият. После лягат си брат и сестра да спят. Ама то злото никога не спи. През нощта Раличка милата не могла да надмогне мъката, става и посяга на живота си. Хвърля се в кладенец. Не могла милата да преживее. На сутринта братът се събужда и гледа Йота, Раличка тук, там няма я. Най-накрая намира, сважда от кладенец и решава следното. Решава на всички в селото да каже, че сестричката му е починала докато спи. От лека смърт, естествена, за да може по този начин да запази чисто името. Никой да не знае какво се е случило. И бил убеден, твърдо решен, огребели сестра си, да си отмъсти, като използва 3 белега, 3 нишана на отмъщение. Тъй и направил. Огребал най-милата си и започнал.
Отишъл на полето и набрал едно такова букетче с ралички, тия лилавите цветенца. Едно такова лилаво букетче направил и това лилавото букетче от ралици го поставил пред портата на Озун чувак. А Озун бил ерген, живеел с майка си и баща си и бил ранобудник. Той ставал първи в къщата. Става на сутринта Озун, отваря портата, вижда това лилаво букетче и се усъмнява, че не друго така някой го оставил там. Взема го, изхвърля го, все едно няма нищо. Братът не се отказва. Какъв е втория берег на отмъщението? Втория Мишан. На другата нощ Йота мечко дав коле кокошка и с кръвта й на кокошката отива и на портата на Озун, отива и написва една червена буквичка Р. Р. Ралица. Да се сеща Озун, че е виновен за смъртта на сестра му. На сутринта Озун става, пак ранобуден. Вижда червената кървава буквичка, взема един парцал, почиства портата, все едно няма нищо. Сега, убедена съм, че вече стана любопитно и се чудите какъв ли е третия берег на отмъщението, казвам. Задава се празник, панаир, веселба. И на Мегдана се вие кръшно хоро. Кой, ако не това с парфюма, най-личния, най-красивия да води хорото с бялата кърпичка. Край него тропът, играят всички в село, всички се веселят. Да, ама по едно време на хорото точно до Озун се хваща братът Йота Мечкода. И докато всички тропат, той не забеляза, но братът пуска в пояса на Озун една малка кърпичка. В кърпичката братът е улил нещо специално, нещо важно. И сега ще ви питам какво според вас може да е. Трябва да е малко, да се събира в кърпичка и трябва непременно да е свързано с неговата сестричка Ралица. Я да видим сега някой ще отгадне. Я да чуя предположение. Обица някой. Моля? Обица някой. Обица може, защото тя издава, има много накити, но не е накит. Друго е. Като символ на вярата, не, друго е. Кичучи коса може, обаче братът не е смогнал да отреже бързенките по хлебе и да се паси доброто им. Няма да е значи. Сега, не е цвете, защото го е използвал при първия белег. Не е накит, въпреки че има много накити. Не е кичучи коса. Не са и тухички хляб от той, който е месила сестрата, въпреки че са останали тухи с хляб. Защото човек в мъката си много не яде. Пък и самия Озун е отцапал, осквернил хляба. Не е това. Преди хорото, братът отишъл на гроба на сестричката си. Поплакал си, гребнал шепал кръсия, убил скърбата. По този начин искал да каже: и ти си пръс, Озуне, и ти препръсташ ще убиш. И всички, докато тропали на хорото и се веселели, братът тихичко пошушнал на Озун: хайде с мене, извън село, там да си уредим с тебе сметки. Озун де ще иде, пуснал се от хорото и отишъл. Там, на край село, където почвала гората. Там братът Йота Мечкода стрелял по него и успял да го рани. Помислил си, че го е ранил смъртоносно и че дивите зверове от гората ще завършат отмъщението, но някъде там в синото небе сестричката Моралица ще намери покой. Прибрал се братът Йота. И какво мислите? Тук се намесила она немирната съдба. Как ще остави тя Озун да умре? Не, точно обратното. Дава му сили да стигне до друго населено място. Да стигне до дома на една жена с отровно име, казвала се Татула, но пък с много добро сърце. Тая жена Татула излекувала раната на Озун. Станала му жена и му родила дори момиченце, което кръстили как? Ралица, разбира се, точно така. Заживели си щастливо тримата. Татула гледала горе в Балкана копринени буби и точила тънки копринени мишки. Озун се променил, станал много добър човек, любящ съпруг и баща. И той помагал в отглеждането на копринените буби. И да, всичко течало леко и прекрасно. Обаче съдбата решила, че останало нещо несвършено. И отново изправила един срещу друг двамата мъже. Братът Йота Мечкода, срещу него Озун с парфюма. Между тях някой трябва да застане.
на пътя на куршумите, че да може за втори път да оцелее Озун. Между двамата застава Татула, държейки на ръце малкото момиченце Ралица. Щом братът Йота чува името на сестра си, повторено в малкото детенце, решава не да прости, не да забрави, но да си тръгне, да ги остави да са щастливи в името на това малкото дете да не расте сирак и за да може баща му Озун да го отгледа, да го възпита като един достоен човек, какъвто е била сестра му Ралица. Тръгва си, оставя ги да са щастливи и казват, че дълги години точили тънки попримени нишки. Ако се опънела много нишката, от Балкана, от Буйновци, стигала чак до Преславен. А по какво още е много по-тънка е опънали нишката чак до 25-та година. Ние по нишката пътуваме още маничко. Искате ли? Да не ви уморя с приказки. Хайде да вършим. Тя дава малко на късо. От време на време. И мога да ви разкажа за Дунав и за града с най-хубавите залези, който е Тутъркан. Мога да ви споделя, че е замръзвало и Черно море и от Бургас до Анастасия до острова са ходили с файтони, карали кънки. Обаче избирам следващото място, на което да ви заведа, да е друго. Ще е Разлог. Първия ден на новата година на местния празник Старчевата или Кукероден. Местните старци или кукери, ето ги, спираме тук, за да ги видите. Знам, че на много места в България се костюмират с тия страшните костюми, кой е по-страшен. И на определени дни в годината костюмират се, маскират се, носят клопки и чанове, за да бъдат въркулаци и каракончи и да наричат злоброди. В Разлог това се случва само на 1 януари. На кукерите им казват старци, а на празника вместо кукерите Старчевата. Така, сега, днеска играят и жени и деца освен мъже. Обаче в миналото на жени и на деца е било строго забранено. Да, само мъже, абсолютно. Това, което отличавало разложките кукери от другите е било това, че носили високи островърки шапки, почти като на вълшебници добри. И с тия шапки костюмите стигали до 3-4 метра височина. Добре, само мъже играят. Да, но там в Разлог се родила една буйна дръжка девойка с буйни червени коси, дълги до кръста. Тя си казвала Койна и много искала да играе, да е кукер. Там е забранено. Зато изкроила тя план. Рано на 1 януари пронукнала се в стаята на брат си, на малкия си брат, отмъкнала му костюма, облякла го и отишла вместо брат си на мегдана да играе. Заиграла с мъжете и в началото никой не познал, че под тежкия костюм играе жена. Да, но по време на танци тежкия костюм се тресе и взема, че пада баш нейната шапка. Показали се буйните и червени коси. Като се разградили мъжете, решили да й наложат наказание. Я да видим сега, някой ще пробва ли да познае наказанието? Аз като отпивам кафенци. Да отрежат косите стома и друго има. Няма да ви мъча, казвам веднага. Главадарят на кукерите отскочил за минутка до дома си и оттам се върнал с една голяма ножица, с която постригват овцете. И клъцо тук, клъцо там, постригала милата Койна. Койна се хванала за постриганата си глава. Чудела се де да се дена от срам. Да, но не стигало това, кукерът ти казал, виж какво ти, Койно искаш, бараба с нас да си имаш, хубаво. Като искаш, ще си го получиш. 12 месеца, до следващия празник, до нова Старчева, ще си мъж. Забрави да готвиш, печеш, чистиш, переш, няма. Айде с мъжете да видиш какво е. Да ти дойде Аркалон. Ще работиш с тях. Кой не била да те да иде? Стар загон показваш, си понесе наказание. Отишла с мъжете, дърва да цепи, да поваля, да строи къщи. Обаче
Минало се не минало месец-два, сърцата на мъжете се умилостивили, решили да отменят наказанието. Казали да си пусне тия коси, буините, огнените, червените, да растат не до кръста, а до петите да стигат. И позволили да си работи женската, да меси, да готви, ама им поръчали да разточи няколко тави паница и да почерпи цял разлог. А на следващия 1 януари позволили на нея, както и на други жени и деца, да се костюмират и да играят заедно с мъжете. От тогава до наши дни и докато има България. Ние от Разлог до Жребчево, язовир Жребчево, Потопената църква, обаче аз ще ви кажа, че преди време там са гледали рози. Толкова много рози, че в село Запълня, където е църквата, че не стигали 100 казана, за да сварят килово масло. И тъй докато властта не дава ход на идеята село Запълня и още 2 съседи на него да се озоват под водите на язовир Жребчево. Речено, сторено. Училището, църквата, болницата, къщите на хората, всичко под вода. До наши дни е оцеляла само тя. Няма врата, няма покрив, но светостта на мястото е запазена. И човек може при по-сушав сезон спокойно да влезе и да си запали свещичка. Но знам, че съществува идея лодка да отвежда желащите да посетят мястото, но тая идея още не е реализирана. Може би след някоя друга година може да се случи. Ние съвсем бързо вече финално пътуваме. През гората, покрай Вълците, аз мога да разкажа и за Родопея, за Крилена от Вълците. Мога и за едно място, което действително съществува в България. Селото се казва Лисиците. Там лисици няма, обаче пък там се родил един момък, Орце, който много обичал да дялка фигурки от дърво и решил да издялка толкова много лисички, че да съответстват на името на селото. Но, въпреки че мога да разкажа и още други истории, избирам последното място, което ще посетим, да е малкият Йерусалим или днешен Асенов град. Ще видите след мъничко Асеновата крепост и реката, която тече през града. Ето е крепостта, а реката, която тече, се казва Чая. Но там се живяла и една жена с име също като реката и очи сини. Казвала се също Чая. Ето я и нея. Била омъжена за местния златар Пейчи Аяров, който се оставя много дълго време да го стиска здраво в ръцете си златото и сребро. И тъй като на златото не се поставила по-голяма сила, а именно любовта. Като малък дар за своята любима жена Чая, златарят изработил обеци с сини сапфири. Тия обеци ги носила малката им дъщеричка Синьолка, която много обичала да посяда на брега на реката и да слуша приказките на иманярите, които пресяват ситен пясък. В ситата им винаги има златинки, защото реката е златоносна. Но детенцето слушало и още нещичко. Приказките на времето. Да, времето. Точно то беше ваш водач днес. Не аз. Аз само ми помагах, доколкото ми бе възможно. А то времето е многолико. Превъплъщава се в старец пророк, дошъл да каже нещо много важно и в детенце с тръпчинки пълни с мед. Понякога времето прилича на гълъб, гнездящ в корените на църква. Друг път се крие по овала на пръстен заедно с тайна. Но въпреки, че ни променя видимо и невидимо, ние го усещаме. Аз лекичко успях да издържа восъка на вековете. Да ви прочета неща, записани върху пергамент. И ви казвам, че това, което ме научи времето, това, което узнах, вече на мен не ми принадлежи. Дарявам ви го. Ако тук и сега съм докоснала сърцата ви и съм ви научила на нещо ново и хубаво, си тръгвам от преславен, щастлива и доволна. Ако ли не,
Ей, там има прекрасни пролетни цветя, които аз обожавам. Ще натопя едно от тях, един нарцис, за да ми подпишете думите с него от тук до края на света. Много ми беше драго да пътуваме заедно и машина 3, 2, 1. Ето ни вече 2025 март Преславен. Браво! Много интересно и неочаквано за нас представяне на творчеството и срещата премина. Много по-различно. Ами ние сме свикнали писателя да стои, да говори и ни да мълчим. А тук беше много интересно. Зато пътувахме и всеки участваше, защото имаше и предположение. Вкарвах ви нарочно, задавах въпроси. Исках всеки да се усети част от приказката от съответната и на всеки да му е умитно, благодарно. Жалко, че няма питка, пък като и хляб като на той е месила райца, да го питаме, ама пък има, виждам сладки. Пихте от билковите чайчета. Със сигурност билките са по-хубави, отколкото тези на остров Света Анастасия. И можете да се почерпите сега и със сладките, за да стане още по-хубаво и сладко. Много благодарим за приятната среща. Отново. За втори път ни го